Те са много стари и ви са известни. Затова сега на вас ще разказваме на глас. Добър ден, деца добрички, добър ден на всички. Дойдови на вашия празник, защото знам, че всички вие много обичате приказките. Те са пълни съзнание и народна мъдрост. И това са други ваши приятели. Чуйте, те сами ще ви се представят. Ние сме вашите приятели кришките. Най-много се боим от лошите деца и мишки. Сега сме шарени пустри пълни с картинки. Но до година, когато постъпите първи клас, ще научите да четете нашите букви, ще не обичат още повече. А днес сладкодумка ще ви помагаме за тази чудесна публика събрание. Моменти от български народни приказки. Човече, тръгнал съм сладкодумки да дира добра и работна мома. Снаха да ми стане. Че това тръгна моми много от хубави и по-хубави. Моми много, ама да знаеш на големия им син каква мома се падна. На, гледай.
Моите синове не бяха много строга като малки. Чакайте да ви разкажа и вие поука да вземете. Сине, синко, елате да се измиете, ще обядваме. Ех, тате, защо да се миеме, като после пак ще се изтрапаме? Деца мои, кой ще ми помогне днес на нивата? Да помогне вътре, аз съм заед. Ами стомната вода, кой ще я носи? Много е тежка. И аз не мога, помагам на брат си. Елате, деца, баницата да похапнете, че работа ни чака днес. Веднага идваме, мамо! Много е мързелива дъщеря ни, много. Как ще оженим? Умът ми не стига. Ами да опитаме Жено на ум и разум. Да я научи. Дай бе, Жено, аз ще иди за вода, ти си стара вече. Кой е стар, бре? Давай менците, че бързам. Дай бе, жена, ти си по-уморен, почини си. Пусни ти, казвам, на жените и момите по-приляга за вода да ходят. Ама какъв е точно? Събудихте ме. До вечера съм на дискотека. Я виж, срамота е. Стари хора, гъдте са се карте. Всичко е много просто. Днеска за вода ще отиде единият, утре другият. Така де водата в кладенеца няма да свърши.
И тръгнах аз по белия свят, но старите хора ме научиха как да постъпвам. Сливи за смет продавам, сливи за смет, насам. Зрели, сушни, сладки. Майчица Майя, нежна мила, чуйте дружка, какъв глупав продавач. Първи път чувам такова нещо, какво ще прави толкова смет? А у нас колко се е събрала? От сладки приказки и песни цял месец вече не мога да помета. Да вървим с метли, с лопати, да събере смета, че да си хапнем сладки сливки. Хайде, дружки, на работа. Не бива да мързолуваме. Ами ти имаме много малко смет си събрал. С толкова смет, колко сливи ще вземеш? Нямаме, чичо, нямаме. Никак си нямаме. Аз всеки да я изсоля и тази не е наша от съседите, поискаме заем. Такава мома търсих, снаха ще ми станеш ли? Да. Аз всеки ден съм пременена с моята шапчета червена. Мен всички ме обичат, защото съм добро момиче. Червена шапчета червена, от приказка добра родена. С пъстра кошничка в ръката, така ме знаят добре децата. Няма ниде по света, като мен котар, весел, умен, деликатен, цялото ли ми деца, моето име е известно, пътник съм на света, твой излишък, смелост имам, познайте ме сега. Аз съм котаракът, тигърът от любимата ви приказка Мечо Пух. Ние сме зайците от ранчото на Заека Стоянчо. Работим, за да имаме богата реколта през есента. Wenn